Видяха, ама не знам дали бъде. Видях ги, но не обърна внимание какво е. А, да. Къде е тата там? Тата. Тата. Тутамата. Де е тутамата? Няма тутамата. Иди тата тутамата. Не ми да пи пръсти. Те се разсуци. Това фликър, не, то не е фликър, това е електронно. Работим? Ми работим. Мила бая и гриф. Ходихме да гледаме. От време на време го щупат. Ти нали ми гледаш видеята всичките? Гледаш ли? Не всичките. Това гледа ли го с вилата, дето поехме да гледаме тая вилата на Медич? Елинска вила? Не, на меценатите на Флоренция. Да. И имаше един, в едната от вилите имаше един флипер. Може би един от първите флипери. Ама той е встрани. Той е вкаран през 800-та година. Защото тази вила е била избрана там от царя за абсолютно флипер, само че дървен старинен. Да. Много интересно. Билярдните маси. Това да прави така тинг-тинг. Не, те са огромни шляки. Са са и такива дубчици. Ей, такива мънички. Има такива билярни маси, деца. Ама те са стандартните, са по-малки, по-са малки. Сега в момента има ги, но са по-мънички. А не, тая билярна маса е като огромна. Тая стая човек. То просто тук, няма тук, такава тук, билярна маса. Широка и така до тук до колана. Те са си ги правили както много си по-голем искат. Много по-голем е сегашния стандарт на тези големи маси. Да, еми... Плащали са медичите. Не, това е... Абе, тази фамилия, тя как я е престанала? Ами, ами тя учила изкуство, мога да ти говори цяло вече. А дали си има още... Не, няма много да... Чакай. Ами, те казват... Прекъснали? Не, не, казва, че са прокълнати случайно. Стана и постепенно са се из, как да кажа, изчистили. Са се и са останали все по-далечни братовчета. Ага. И постепенно вече с годините. И те, понеже после падат от власт, защото идват Лорена и след това и Савоя. Да, и... Савоя. А, верно, че то Савоя. Те изчезват напълно, да, като... Да. Те винаги са се опитвали да ги махнат, защото те не са, нали знаеш, че, не знам дали знаеш, че те не са, не са, как се наричат, не са с кралство. Да, точно, не са благородници, а са просто бизнесмени. Еми не, търговци, така да се каже. Бащата на цялата фамилия бил най-обикновен търговец. Той е направил първата реална банка. Точно в една малка стаечка на гърба на Палацо Векио, на Стария дворец. И там са започнали първия обмен на пари. И вече тяхната парична единица, как се нарича, фиорино. Фиорино, да. Е била като еврото сега в цяла Европа. Е била обменна. Да, обменна. Всеки ги познава. И не само в Европа. Те са... Представи си... По филма той, дето сега ще дойде и в България, новия сериал Медичи, показват как нападат на Велик ден тяхната фамилия и убиват един от двамата братя, които са на власт в града в този момент. Този, който го убил, избягва по уния години. Значи ти говоря за времето на Леонардо да Винчи. 1500 4-500 да. Някъде там. Края на 1490 и някой до 1500 избягва в, избягва в някъде, примерно в турската някъде държава успява да избяга. Ами, защото са във война. Те го намират там и го докарват обратно. Без да има интернет. Узнай. И Интерпол. Узнай. И там са, не са ходили с самолети и с коли. Леонардо не, не, не става дума на младини го рисува как го... Той е впечатлен от това как го бесва. Видяли го, ти видяли го, ти видяли. Червата ли? Значи този, който е убива... Без никаква логистика. Да, този, който убива брата един от Медичи, го обесват в центъра на града. То тогава за нищо не са го имали. Дето му провесват червата. Не, не, беше бесят го е така, так и го бесят и всички и го замерят с изгнили плодове. Ама, и зеленчуци. Бивам, бивам. И той ама го рисува, е... Леонардо млад и го рисува, една от най-известните да, скици. Да, и всички се чудят. Не. И всички се чудят защо е облечен така. Той е облечен така, защото са го намерили, мисля, че в Турция го намерят. Той е бил с такива ориенталски дрехи. И те го добухват там да го бесят за назидание. С бирата.
разбираш? Еми нормално. Представи си колко са били силни. Шпионажа, бе, кой е? По това